Здравейте, аз съм Красимир Марянов и сега ще играем Counter-Strike 1.6 с едно момче Елипата. Кажи здрасти! Кажи здрасти! А? Кажи здрасти! Здравейте. Ако гледате, би трябвало да се гледали клипа с Survivor Boy. Сме снимали клип от тях, но ще има и втора част. Чакайте. Сега те видим. С хубаво оръжие съм, но с проблема 35 патрона. Откъде ги се кранат тия? Ще ми пише шоп, а? Да ти е познат то сървър? Ти тос ли е? Тося? Тос любимия ми сървър. Да, видя. Но идвай ти. Идвай ти. Мен ме кефи просто ти. Идвай ти, няма само да те чакам. Как са качетам? Да се сещаш, ти Да скачаш на високо. Да, намаляване на гравитацията, да ти е познато. Има един с мен на явно. Той ма чака много. С 200 броня съм. Ще ми намалява куша. Тя няма да ти върши работа. Извойде? Ко каза? С 58 кръв съм. Кревата, ама взима. Виждам. Малеле, аз какво ви правя? Аз почнах ви трепя. Да видим. Шоп. Ти си той там, аз идвам. Ако ти се бях обадила, щеше ли да ги приемеш в дома си? Мамо, това бебе е мой брат. Надъжда ли да го оставя? Чакай. Аз се стреснах Виж го. Трябваше да взема малко гранати, да видиш ти. Че малко да заслужаваш 20 гранати. Уби ме. Елати ми е. Чакам ви. Нямам пари за още път. Аз имам. С 18 гранати аз свърлих 2. Елати ми, ако сте мъже. Или бе. Ой! Момент! Извинявайте за графиката, но няма как така да я оправя. Телефона ми. С 200 кръв съм и 180 жилетка. Мале, базика са. Добре, как скажа. Кой му? Сега ще стана още повече с усилието и... Не, те 200... Нямам пари. Двама срещу двама. Нямам пари да стане 250. Мале, аз сега от страх се обличих кръвта, сега съм с 200. И имам още един човек на пистолета на полицайите. 150 кръв. Бига, брас. Биго! Аз не мога да го убия. Дай малко. Виж го! Аз пръс с гърна. Колко кръв си?
ти разбия. Бици, Аз май трябва да. аз 75. Бяга, идвам! Идвам! Хайде. Умра. 3! Бях на 3 кръв. На 3 кръв. Аз те убих и почвам да бягам. На 3 кръв, кой не би бягал? Аз как кажа да умреш. Умри! Мри! Ох, май, кури. Нова игра, почваме. Мале, аз си стоя тук до ярда и страхма от вас. Умирай, умен. Илате ми. Чуй това. Мале, моя ви уби двамата ли? Аз май съм играл с... Кой? Ето Спартак. Да, аз чакам Спартак. Умрела. Аз бях с безкрайни патрони. Къде е твоя? Крий се тук. И безкрайни патрони. Само де ти ми взе 37 кръв. За малко чак да Аз подаря. си с такова точка. Мале, аз за малко да така какво чак да направя? Чак да си заредя патрони и то на емката. О, липа, и аз чакай, пак сме двамата. Умирай! Убима човека, убима. Още един от нас. Да. Чакай, човека, май още не е влязал. Бил тема навал. Вие сте по-добри, май. Липе. Виж го, човека, Видята, че си Аз нямам пари обаче. Взех на то му взех емката. Нека му. Гледайте резултата. Ние бим. Не, по-скоро той би. Оня. Сабрин, Пресад. Сабрин и Пресад. Оня, как се пише? От моя. Спартак. Ако беше Пресад, ценно са еднакви. Умирай! Да. Как? Но не сме трима. Оня още не е влязъл, ще влезе май от вас. Оня... Сега помини от нас. Мале, направо картите. Опа, ще чакам за златен калашник. Оня от вас. Той на едно място. Ще ми скачаш. Мале, само то ми скочил в въздуха. И аз се паникьосах. Ей, трима е. Черно, праведни хит. Отново. Да, но тук играем още една, две, три игри. И той ще бъде края. Умирай! Не, добре да вие сте двама. Нова игра. С пистолет само. Пистолет и ножка, друго нищо. Пожелайте ми късмет да убия някой. Убих някакъв си непознат. Знам, ама аз май мисля да бърда.
Гърби. Ама не, аз да убия уня. Гърби на мен не ми пречи, сега само ако искаш. Липе, на твое място не би гърбил. Няма да гърбя. Ако искаш, защото ще те запознае по-отблизо с златен калашник. Да знаеш. Оня R7F факт. Елипе, къде си ти? Умирай! Аз ще бъде. Както гледате, той последна игра. Тук който победи. Не искаш ли още? Да. Тук последна игра. Който победи. Бах ти човека. Както виждате, тук ще бъде края на нашето видео. Затова ме гледайте другия път. Аз съм Красимир Марянов, искам да ми се абонирате и да ми харесвате видеото. И това е. Айде, чао!